по тази тема. Ние направихме изключително успешни реализации в чужбина. С Европол, с партньорски служби. И там изпращаха български работници, български заготовки, български тютюн, консумативи. В Испания реализирахме Няколко реализации. Огромни фабрики за милиони евра. Арестувани българи и, разбира се, испански граждани. От 2015 са 16 фабрики в Европа по наша информация. От 2016 година 16 фабрики в Европа. Унгария, Австрия, Испания, поне Полша си ги спомням, са реализирани по международни обмен и двустранното сътрудничество между службите и прокуратури. Можем много филми да ти покажем и за печатници за фалшиво евро, което мисля, че сме от най-добрите в Европа. В същото време всичките тези фабрики, които виждате, повече от година и половина ги преследваме и не можем да стигнем до тях, защото виждаме, че на пазара излиза такава продукция, но се оказва, че работи изключително конспиративно. Докарват от Молдова, от Украина работници, за да не може чрез агентурата да разбереме къде са. В самите фабрики си оборудват помещения, където работниците две седмици се хранят, спортуват, гледат телевизия, живеят, не излизат от там. След като произведат количеството, за което са наети, качват на микробуса и си ги закарват за Украина или за Молдова. И се скъсва връзката между тези, които реално произвеждат, фабриката и продавача. След това се реализира продукцията от други хора на пазара. И ние като дойме на отчета, при вас ни показвате тези цигари, които са вътре на пазара. И вие сами казахте, че от тези, които виждате сега от кадрите, ги имаме вашето отчет. Така че не мога да не ги поздравя колегите и от прокуратурата и от службите за това, че този път успяха да стигнат до тях, а всички тези фабрики да нанасят щета на бюджета. Компрометират марките, компрометират производството. Ние бяхме поели ангажимент да ги свалиме под 5% и сега с тези 4 фабрики е ясно защо е така. Мога да ви уверя, че по същия начин се работи за алкохола, горивата, месата и захарните изделия. И сами ще разберете, защото виждате, прокуратурата и службите работят много тихо, много внимателно, без никаква публичност или шум, но и мярките, които гледат в момента съдилищата, виждате, че удържат, защото действително, не само, как бих казал, по-европейски, но и много професионално този път се събират доказателствата. И тук участието на прокуратурата от самата разработка до внасянето в съда, прякото наблюдение и участие, мисля, че като тактика дава добър резултат, защото не е ние да събереме службите материалите, след това да отидем на прокурора да му ги представяме, той да ги чете, да вникне в тях, да задава въпроси или да консултира, защо това така не е направено или не. От самото начало прокурора е вътре в разследването, за да може да, знаеки какво ще иска съда, по-добре да се съберат доказателства. Така че не ме учудва, че вече сме под 5%. И аз мисля, че следващите месеци ще ги задържим. Особено като си има предвид, че какви външни граници има България, разликата в акцизите в тези държави и в България, колко е изкусително за трафикантите, но мисля пък, че тези пари след това им засядат, защото политическата и воля и
това, което сме решили да докажем в борбата срещу корупцията и контрабандата, е факт. И най-видно е, като материален израз, парите вкарани, колега Безлов, вътре в бюджета. Когато парите са вътре в бюджета, дори и най-добрите анализатори, критици, не могат да не го отчетат. А това е и директен удар срещу корупцията, защото тези пари десетилетия наред замърсяваха не само политическата среда, но и за да се случи всичко това, трябва да имаш задължително митничар, граничар, полицай, бопаджия, прокурор, съдия и, разбира се, и политически чадър. И аз мисля, звеното, което направихме в БОПа от всички служби, където изнесохме абсолютно всеки в това малко концентрирано от 10-12 души звено, е извена информацията на всички служби. Митници, данъци, БОП, ДАНС, полиция, гранична, абсолютно всичко. И стотиците, милиарди, милиони, милиарди, които се събраха в бюджета, са факт. Да представя на Рейнард Радев, вътрешен министър, Горанов, финансов министър, шефа на митниците Костов, заместник главния секретар Арабаджиев, шефа на службата за борба с организираната престъпност Иво Спиридонов, Терзийски, шеф на полицията. Главния секретар го няма, защото утре ще става министър. И днеска е цивилно гражданско лице и няма работа при нас. В запас. Да го наречем днеска. Няколко думи, ако искаш да кажеш, да използваме случая. Скъп гост. Да се чуе вече. Добре. Е, как мога немски да не Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, es ist mir eine große Ehre, dass der Herr Ministerpräsident mich heute ganz spontan eingeladen hat, einen seiner größten Erfolge live mitzuerleben. Уважаеми дами и господа, за мен е голяма чест, че днес господин премиера съвсем спонтанно ме покани да присъствам тук по време на тази среща и да имам възможност да се запозная с големите постижения, които имате. Die Ergebnisse sind sehr beeindruckend. Резултатите наистина са много впечатляващи. Zigarettenschmuggel ist ein großer Teil organisierter Kriminalität, den wir natürlich auch in Deutschland sehr gut kennen. А контрабандата на цигари наистина са огромен дял от организираната престъпност. Това не е нещо, с което ние не сме запознати в Германия. Разбира се, ние имаме подобни проблеми. Solange die Menschen die Zigarette lieben, werden sie versuchen, sie möglichst billig zu erhalten. Wir sind eher der Markt für die Produkte, die sie angesprochen haben. Und wir sind sehr dankbar, wenn in Bulgarien die Produktion dieses Übels beendet wird. Докато хората, разбира се, така са любители на цигарата, тя ще представлява и тя е интересна на пазара. И разбира се, ние много се радваме, че се подхожда по този сериозен начин и тази нелегална дейност се преустановява или се противодейства. Die enge Zusammenarbeit zwischen Staatsanwaltschaft, Zoll, Polizei und auch der legalen Zigarettenindustrie ist die Grundlage für jeden Erfolg auf diesem Gebiet. И разбира се, за да има успех в тази област, е много важно да си сътрудничат всички участници, всички заинтересовани лица, започнато нали от митници, полиция, но разбира се и легалните производители на тези продукти. Und ich danke sehr für die Möglichkeit an dieser Präsentation teilzunehmen, will aber den Geschäften des Herrn Ministerpräsidenten nicht weiter im Wege stehen. Разбира се, аз изключително благодаря за възможността, че имах възможност да присъствам на това мероприятие. В никакъв случай обаче не искам да затруднявам работата на господин премиера, който ни отдели немалко време. Und beglückwünsche Sie zu diesem Erfolg und zu den hervorragenden Ergebnissen auch für den Haushalt. И разбира се, така приветствам ви за тези успехи, които сте постигнали, разбира се, резултатите и ползите, които има от тях за бюджета.
Und ich hoffe, dass ein Teil der Erlöse auch die Sicherheitsbehörden und die Staatsanwaltschaft bekommen werden. Като се надявам, разбира се, една част от средствата, които сте успели така да, да конфискувате, да бъдат и в полза на прокуратурата и на полицията. Ein ganz kleiner. Мъничка част. Ganz herzlichen Dank. Аз искам да благодаря на всички участници. Аз отивам на Европейски съвет сега с канцлера Меркел, ще решаваме европейски въпроси. Те не са никак малко. Ние сутринта на среща при мен ви запознахме с отличната работа, която вършат българските гранични власти, българската армия. Огромната работа и мисля, че е хубаво да се отчете, че ние сме, може би, на първо място в Европа и по задържани трафиканти, по брой трафиканти, повдигнати обвинения и включително осъдени за трафик на хора. Така че това са двете теми, по които Европа ги интересува, защото едното ощетява фикса, а другото нелегалната миграция, която буквално е огромен проблем за почти всички европейски държави. И накрая да благодаря на Валио Радев за времето, което беше министър, за волята, усилията, които включително и по тези теми направи. Някой път политиката има и такива моменти, когато се поема политическа отговорност, дори на всички да ни е тъжно за това. Но, да кажа едно благодаря и връщайки се в парламента с ЕМО и останалите, максимално да подпомагат и МВР, и всички останали организации. Благодаря ви и на вас. Мога да ви уверя, че с главния прокурор и всички, които са тук, ще проявиме все така политическа воля. Действително това не им харесва на олигарсите. Виждате, веднага се разбушуваха, веднага почнаха да правят проблеми. Защото когато се конфискуват Майбаси и Ролс-Ройс, това е болезнено, но в същото време тези пари действително могат да отидат за образование, за здравеопазване, за нашите програми. Така че всеки да спазва закона.